Състоянието на римските терми във Варна продължава да се влушава, предупреждават от ръководството на регионалният исторически музей. Обектът е от втори век и е най-голямата римска антична баня на Балканите. Площа му е била около 7000 квадратни метра, а височината на сводовете е достигала до близо 20 метра. За съжаление, от години термите се рушат и се нуждаят от спешен ремонт. Обектът е държавен, предостъпен за стопанисване на община Варна. Музеят обаче няма необходимите финансови възможности да извърши укрепителните работи. До момента няколко пъти са били отпускани средства, но те са достатъчни само за аварийни ремонти. Проблема е и собствеността на терена. Държавата се явява със собственик на Земята, заедно с българската православна църква и частни лица. Това блокира възможността регионалният исторически музей във Варна да кандидатства по международни и национални програми за финансиране. От културният институт припомнят, че заради проблеми, включително и падане на камъни от зидовете, римските термини неколкократно са били затваряни с цел да не се допуска риск за здравето и живота на посетителите. Надеждата на археолозите, е, че уникалният паметник все пак ще бъде опазен и за бъдните поколения и проучването му ще може да продължи.